Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя отново. Аз съм Мариела Маринска, а вие сте с кулинарните вълшебства на мама. Навън вече е студено и решавам да направя за вас една люто кисела китайска супа. Тя е много подходяща за всички онези, които не обичат шкембе или пача, а желаят да се сгреят в студените вечери. Представям ви продуктите. Те са много, но супата става богата и хранителна. Започвам най-напред с пилешките гърди. За вегетарианците те могат да се заменят с тофу. Продуктите, които ще използвам, са пилешки гърди, които вегетарианците могат да заменят с тофу, което може да бъде консервирано, но трябва да имат предвид, че е много солено, понякога и люто. Зеленчуци. Стръкове целина, 2 моркова, една неголяма краставичка. Аз съм купила корнишон, защото те са по-хрупкави. По пазарите продават чорбаджийски чушки, но няма как една чушка да ви продадат. Достатъчно е една чушка чорбаджийска. Аз съм я заменила с една зелена чушка, която придава същата свежест на ястието. Джинджифил, пресен корен, но ако няма, може да бъде заменен с маринован джинджифил в буркан. Соев сос, сусамово олио. Това е оцет, който съм направила сама. При интерес мога да споделя рецептата. 2 супени лъжици червено вино, което ще прибавя към 2 супени лъжици нешесте, които размивам с малко вода. В нешестето ще увалям нарязаното месо. Черен пипер. Това е пилешки бульон. 2 вида гъби. Тези са сребърни ушички. Ще ги накисна в студена вода за 20 минути преди да почна да ги готвя. Това са сухи гъби шейтаке. Те са по-ароматни от пресните. Тях също ще накисна във вода. Имам бял пипер. Не съм сигурна още дали ще го използвам, но съм си го приготвила. И едно пликче, едно такова снопче по-скоро, са китайски оризови спагети, които ще сложа накрая, когато вече супата е почти готова. Ще ги счупя на 2. На тях им трябва 3-4 минути, за да бъдат приготвени. И накрая ще пресека едно яйце, както в нашата корбан чорба. Накисвам 2 вида гъби със студена вода и докато минат 20 на минути, през които те трябва да киснат, аз ще си приготвя зеленчуците. Пилешкото месо се нарязва на тънки ивички. Използвам пластмасова дъска, защото след това ще я измия много по-лесно, отколкото дървената. Месото може да бъде на ивички или на парченца, както на вас ви харесва. Аз ще го направя на тънки ивички. Тези станаха дълги. Това ще ги скъся малко. Това парче също. Ако използвате тофу вместо пиле, тофуто се слага почти накрая. В буркана представлява нарязано на малки купчета, които можете да разделите на по 4, за да могат да станат по-малки парченца. Осолявам с малко сол, само да се измия ръцете, защото всички знаем, че когато работим с пиле, след това ръцете трябва да са измити. Приготвила съм си една по-голяма купа, в която ще размия нишестето с малко вода. Не много.
То не се сгъстява като брашното. Така че слагаме малко вода, пък ако не ни е достатъчно, ще долеем. Не трябва да е и много водно. Не забравяйте, че към нишестето ще прибавим и червеното вино. Разбърквам отново. И тук ще оставя месото малко да се маринова. Тук ще изсипа сега месото, което ще изчака да си приготвя зеленчуците, преди да отиде в тенджерата. Разбърквам го и го оставям настрани. Месото ще поеме вкуса на виното. Започвам с краставицата. Ако краставицата не е корнишони, могат да се изрежат с лъжицата семките. Аз няма да чиста сърцевината на краставицата, защото корнишона е доста хрупкав и ще използвам цялата краставица. И има два варианта. Единият вариант можем да нарежем с ножа и да постигнем ето това нещо. Краставичките трябва да са на тънки ивички. Ако успеете да ги направите с ножа, е чудесно. Разбира се, това са доста дълги парчета, така че аз ще ги нарежа на две. Да са малко по-къси. Предполага се, че ние няма да ядем супата с клечки, въпреки че може с клечки. Ако имате лъжица за китайските супи, да я използвате. Ако нямате лъжица за китайска супа, те са доста по-различни от нашите лъжици, може да изядете зеленчуците с клечки и след това да изпиете бульон. Другия вариант за краставиците е с белачка. Ако използвате белачка, дори няма нужда да чистите вътрешността на краставицата. Тя ще остане в ръката ви. По същия начин режем морковите. Ето как става с белачката. На лентички, но ако въртите моркова, ще стане като на клечици. Ако имате робот, той ще свърши всичко вместо вас. С джинджефила постъпвам по същия начин. Взимам белачката и действам. Въпреки че съм предвидила лют червен пипер, който ще сложа в супата, джинджефила ще придаде особено лютивина. Така че той е неизменна част. Ако решите с ножа, защото ви се струват, че тези парчета са големи, когато ще хапвате супичката, може да нарежете наситно. Само да ви кажа, че докато режа този пресен корен от джинджефил, пръска страхотен джинджефилов аромат. В по-малките коренчета, такова каквото режа в момента, влакната не са толкова големи и не създават проблем. Тази чушка можем да нарежем на ивички, но ако ползвате чорбаджийска, на кръгчета. Ето така, по този начин. Тя е съвсем пресна. Ще стане много бързо. Не забравяйте, че накрая зеленчуците
трябва да са свежи и хрупкави, не да са прекалено сготвени. От целината използваме листата и стеблата, като ще нарежа отделно листата и стеблата, защото листата ще ги направя малко по-ситни, а дръжките малко по-големи, като за варене. Оставям си листата от целината настрани, защото тях ще сложа на финала. Ако ви смущават едрите парчета целина, можете да ги нарежете на ситно. Аз режа така, че да могат да се хващат с клечките. Гъбите са се накиснали, минали са 20 минути. Изваждам ги в една чиния, след това ще ги нарежа малко. А този бульон, който се е получил и който е с кехлибарен цвят, ще използвам, за да разтворя в него пилешкия бульон. Това са 2 супени лъжици пилешки бульон. Тази гъба е много нежна. Тя може да се прибави и към салат, т.е. яде се в този вид. Бульона е готов. Това ще го оставя на страна, за да е готово, когато дойде време да го сложа в тенджерата. Нарязвам гъбите на ивички. Към дръжката не са се накиснали много добре и е малко по-трудно. Ако пънчетата ви се струват много твърди, можете да ги отстраните. Лично аз използвам всичко. Количеството гъби и зеленчуци е в съответствие на количеството, което искате като крайен резултат да постигнете и да получите. Шиитакето е нарязано, идва ред на ушичките. Основата я изхвърлям. Признавам си, че не зная дали китайците ядат. В тенджерата, в която ще готвя, сипвам олио слънчогледово. Не прекалявам, за да не стане мазна супата. Щом се сгорещи, слагам пилето. Разбъркваме, за да може да се изпържи от всички страни. Носи се аромат на вино. Можем да проверим дали месото е готово. Ето, разряза се. Имайте предвид, че то ще се готви с супата. Този интересен цвят е от виното. На този етап прибавям морковите. След като морковите леко се запържат, те променят цвета си, ако забелязвате. Престават да бъдат толкова оранжеви.
Супата е готова и сега ще ви демонстрирам как ще опитам. Всичко е превъзходно. Ако не можете по този начин да изядете цялата супа, защото тя е относително гъста, може да използвате лъжица и да си хапнете по този начин. Доста е горещо обаче. Много добре. По мой вкус люта и по мой вкус солена. Когато опитате вие, може да си прибавите малко люто или сол. Пожелавам ви добър апетит и ще се видим отново със следващата ни рецепта.